В предишни видеа още съм изподелял колко важна е цялостната активност на човека. Споделял съм ви всъщност каква е една от причините за това да се сблъскваме толкова често в днешно време с затластяването, с метаболитния синдром и с множество сърдечно-съдови заболявания. А именно това е изместването през годините във формата на труда. Промяната от предимно физическа дейност към предимно умствена дейност, която е свързана от своя страна с това да прекарваме часове наред на едно бюро, забити пред компютъра. А след това обикновено облъчени и изморени се прибираме вкъщи и най-много да свършим малко къщна работа, след което в най-добрият случай се забиваме на дивана пред телевизора. Но това не е единственият фактор, който застрашава тези хора. Ако искате да научите повече по темата и също така някои съвети за това как сами да си помогнете, ако и вие сте човек, който извършва предимно умствен труд и е забит по цял ден пред компютъра, тогава останете с мен до края на днешното видео. Привет, хора! И добре дошли в едно ново видео. Радвам се да ви видя пак. А за всички, които са тук за първи път и не ме познават, казвам се Петю и отскоро съм лекар. А също така, отскоро и сертифициран персонален треньор. Нещата, които до голяма степен ме определят, са медицината, тренировките и здравословният начин на живот. А моята мисия, тя е да вдъхновя повече хора да започнат да водят един по-активен начин на живот и сами да работят в полза на своето здраве. Ако комбинираме всичко това, което казах по-горе с вторият фактор, именно приемът на вредна храна. И отново казвам, това е храна, която е богата на трансмазнини, на прости захари, като цяло една храна, която съдържа множество вещества, които помагат за увеличаване на нашият апетит и ни карат да се храним в по-големи количества. И също така, едновременно с това, тя съдържа голямо количество енергия, т.е. да, богата е на енергия, но същевременно пък няма никакви полезни качества за нас. Няма съдържание на белтъци, няма съдържание на витамини, на влакнини и прочее. Всичко това създава една наистина лоша партия, която уврежда не само външният ни вид. Защото не се заблуждавайте. Външният вид е само едно от нещата и е най-малкият ни проблем. Другите проблеми, които са свързани с нашето здраве, може да не се появят веднага. Може да не се появят дори след година, 2, 3 или 5. Но повярвайте, ако продължите да водите такъв начин на живот, тези проблеми ще ползят бавно към вас и в един момент ще се стоварят над главата ви. Трансмазнините, бързите захари, минивъзпределителните процеси и още много други неща, които съпровождат приемът на този junk food, сами по себе си водят до промяна в нашия цялостен метаболизъм. Водят до състояние като захарен диабет тип 2, повишаване на артериалното налягане, а оттам до метаболитен синдром и до промени в нашия организъм, които увреждат сърдечно-съдовата ни система и съответно застрашават човешкия живот. Да не забравяме вредното въздействие на недостиването, стреса и промяната в хормоналната среда, които се натрупват паралелно, заедно с постоянно растящата информационна претовареност на работното място, с кратките крайни срокове, които ни се поставят и съответно завишените изисквания. Сега да вземете всички тези фактори, които ви описах и помислете какво негативно влияние имат те върху вас, а понякога ефектите могат да бъдат дори пагубни. Знам, че е трудно, но всеки един от вас самичък трябва да поеме юздите в свои ръце и сам да си помогне. Ето и няколко съвета как може да направите това. Първата стъпка към промяната е увеличаването на вашата физическа активност, а не просто единствената физическа активност да отидете от къщи до колата, от колата до работа и обратно по същия път. Не, трябва да намерите време през седмицата, за да включите някаква двигателна активност. Било то някакъв вид спорт, било то да увеличите просто разходките, например да се правите няколко пъти седмично, а по възможност дори всеки ден разходки вечер. Или да включите работа, например, с съпротивление, било то вкъщи с ластици или тежести, а още по-добре и в залата. Защото по този начин не само, че ще увеличите горенето на калории чрез вашата активна дейност, но ще спомогнете на вашия организъм да изгради мускулна маса, която дори в покой ще гори повече енергия. А да не говорим за множеството други благоприятни ефекти за нашия организъм, които настъпват вследствие на тренировките. Ако искате да разберете повече за тях, тогава може да изгледате видеото, което съм направил специално по тази тема, а за него ще откриете линк в първия коментар и в описанието.
Движението и тренировките са само една страна на монетата. И преди съм ви казвал, че няма как ние да се храним само с junk food и да превръщаме нашият организъм в буквално едно кошче за отпадъци. И независимо колко тренираме и се движим, няма как да очакваме да не се случи нещо хубаво. Напротив, храната е един изключително важен фактор, както за нашия външен вид, така и за нашето здраве. Затова всички хора, които извършват някакъв вид умствена дейност и са забити дълго време пред компютъра или просто работят на бюро, трябва да организират по такъв начин своето хранене, че то да съдържа изключително малко количество от рафинирани храни. Малко количество храни, които са богати на трансмазнини, на прости захари и като цяло на така наречените празни калории. Що се отнася до храната, тя трябва да отговаря на някои условия. Първото условие е тя да бъде богата на трите макронутриента – петъци, мазнини и въглехидрати. Също така да бъде нашето меню разнообразно и балансирано, и разбира се, да бъде набавено от добри източници на храна. Ако разгледаме белтъците, добре е за хора, които извършват умствен труд и нямат обикновено голямо движение през деня си, да приемат белтъци в количество, което е малко по-високо, например между 15 и 25% от калорийния прием за деня. Като разбира се, това е тогава, когато нямат някакви здравословни проблеми, например с бъбреците или с черния дроб или нещо друго, което да възпрепятства това увеличаване на белтъчния прием. Като ние трябва да се стремим съответно да си ги набавяме от добри източници и да запомним, че месото не е единственият източник на белтък. Например, може да консумираме млечни продукти, има в днешно време множество безмаслени такива, също има множество растителни продукти, от които можем да си набавим белтъкът, който ни е нужен, като например леща, соя, боб и прочие. Например, лещата присъства всяка една седмица в моето меню, просто защото е наистина добър източник не само на белтък, но на плътнини, на сухотяла, на микроелементи и така нататък. Втора точка в нашето хранене, на която трябва да обърнем внимание, са мазнините. Тук също трябва да направим една промяна и едно ограничение. На много места вече се споменава, че допустимият прием на мазнини за деня може да се равнява на до около 30% от калорийният прием. Но моят съвет за хора, които извършват предимно умствена работа и които имат заседнало ежедневие, е да се ограничат до около 20-22% от калорийният прием за деня да идва от мазнини. Като ги съветвам да заложат на полиния на стените масни киселини от съответно не толкова тлъсти меса, от яйца, от ядки, от риба и прочее. Съответно, ако разбира се има някакви проблеми с приемът на ядки или на риба и не можете да си набавите необходимите мазнини за деня, винаги може да включите някаква хранителна добавка под формата, например, на омега-3 масни киселини. Като трето и предпоследно ще разгледаме въглехидратите. Един малко нутриент, за който съм говорил много пъти, говорил съм ви за това как той се променя в мазнини в нашия организъм, също така за влиянието върху инсулина и върху чувството за глад. Ако разбира се не сте гледали тези видеа, за тях ще откриете линк в първия коментар и в описанието. Но най-общо казано, за хора, които извършват умствена дейност, имат заседнало ежедневие, е добре да понижим малко количеството на въглехидратите, които приемат и също така да се стремим да приемат въглехидрати, които са сложни, които са бавно усвоими от нашия организъм, съответно ще ни дават енергия в един по-дългосрочен план и ще ни държат сити по-дълго време. Няма да има такива флуктуации в нивата на инсулин и съответно рискът ние да се пресегнем към нещо сладко или към някакъв junk food намалява. По този начин намалява шансът ние да направим едно енергийно претоварване на нашия организъм, което в дългосрочен план пък съответно би довело до запластяване, промяна в нашата обмяна и до всички проблеми, за които ви споменах по-рано. Такива източници на полезни въглехидрати са, например, хлябът от пълнозърнесто брашно, пълнозърнестите варива, картофите, овесените ядки и прочие. Също така можем да използваме и да включим в нашия хранителен режим плодовете, като разбира се, трябва да ги консумираме цели, за да не губим техните полезни свойства. И разбира се, в тях има фруктоза и когато се консумират умерено, съм ви казвал и преди, че имат по-скоро полезно, отколкото негативно влияние върху нашия организъм.
Какво обаче имам предвид с това по-скоро полезно, отколкото негативно, може да разберете, ако изгледате видеото, което съм направил в темата. За него също ще откриете линк в първият коментар отдолу. И накрая, но не на последно място, бих искал да обърна внимание на темата за кратността на храненето през деня. Най-вероятно по-голямата част от вас се хранят само веднъж дневно, и то вечер след работа, с огромно количество храна, като има основно, има някакъв вид десерт и прочие и прочие. Първо, че по този начин голяма част от храната не се освоява, второ, че вредите на целия си организъм и на цялата си обмяна, защото я забавяте, стресирате организма и също така правите едно огромно претоварване на организма с енергия, с захари и прочие, които веднага се натрупват по действието на хормоналните промени в нашия организъм под формата на възни. Моят съвет е да започнете с малки стъпки, да имплементирате едно по едно допълнителни хранения в деня, докато не достигнете 3 или 4 хранения. Като оптимален вариант е 3 основни хранения с една лека закуска или да кажем втори обяд между обяда и вечерята. По този начин ще осигурите разделяне на калориите и на макронутриентите през целия ден. Ще осигурите възможност на организма си да поддържа едно постоянно ниво на ситост и съответно рискът за присягане към junk food, за енергийно претоварване и оттам вече навлизането в така познатият ни омагьосан кръг просто спадат все повече и повече. Е, приятели, това беше всичко от днешното видео. Надявам се, че както то, така и цялата информация в него ви е харесала и че ще ви бъде от полза. И ако е така и искате да подкрепите мен и това, което правя, знаете, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и също така не забравяйте да коментирате, защото по този начин подпомагате алгоритъмът на YouTube да разбере, че видеото се заслужава и да го покаже на повече хора. А по този начин ще помогнем и на тях. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!